Добър вечер, уважаеми зрители. Това е предаването Кредит на доверие. Аз съм Десислава Димитрова. Тази вечер Кредит на доверие се посвещава на една благотворителна инициатива и кампания, която започнах много хора във Варна в подкрепа на едно момче. Казвам момче, на име Виктор Николов, на 32 години от Варна, който има необходимост и нужда от нашата подкрепа. Позволяваме си да направим това няколко дни след Рождество Христово, защото именно в тези дни си спомняме за примера, който ни е дал Христос и за това как трябва да отваряме сърцата си за онези хора, които в тези тежки времена имат наистина нужда от подкрепа. Тя винаги тази подкрепа е на първо място, как да кажа, финансова. 120 000 евро трябва да бъдат събрани за този млад варенец, Виктор Николов. Представяме ви го. Здравей! Здравейте! Радвам се, че си тук тази вечер. До теб е майка ти. Марина се казва. Марина Николова и човек, който така вложи цялата си енергия и сърдечност в тази кампания. Част от хората, които подеха тази инициатива, Виолета Горнакова от вестник Народно дело и Петел БГ. Здравейте! Първо, благодаря ви, че сте тук тази вечер. Как се чувствате? Ами... Добре. Добре. Изглеждаш добре, въпреки че вчера ли ти беше хемодиализата? Да. Да, разкажи ни повече за себе си на първо място. Кой е Виктор Николов? Казвам се Виктор Николов, на 32 години съм от град Варна. Има малко момиченца на 4 години и половина. Как се казва? Велизара. Да ти е жива и здрава. Благодаря. 2009 година се разболях от бързо прогресиращ гломерулонефрит, следствие на което... Какво означава това? Гломерулонефрита е болест, при която бъбрека престава да чисти течности и води до бъбречна недостатъчност. В момента съм в крайна фаза на бъбречна недостатъчност. На прост език, единият бъбрек не може да... И двата бъбрека са засегнати. Тоест има нужда от трансплантация и на два бъбрека или на един как? Един се трансплантира. Да, съжалявам, че така питам, но питам от гледна точка на зрителя, който обикновено хората използват някакви термини, които на зрителите не са ясни. Добре, всъщност от 2 години, от 2009 си с това заболяване и си минал през мъките. Твоята майка всъщност е човека, който е най-близо до теб. Разкажете повече за това. Ами всичко се случва много бързо. Никога не е боледувал и 25 години не съм му давала никакъв антибиотик, защото имаше една алергия като по-малък. Вдигна леко температура, която мислехме, че е някаква вирусна инфекция. Оказа се, че трябва да отидем на преглед заради малката и заради него. Нали? Отидохме. Оказа се, че изписаха му един антибиотик. Така. И започнал да уринира кръв. Пак се наложи да отидем до спешен кабинет. Оттам вече ни казаха, че е за болница. Влязохме в болницата. Нямаше место тогава в нефрология. Така спешен кабинет се обадиха. И тогава ни приеха в пропедевтика, където казаха, че ще установят каква е вирусната инфекция. Влязохме с 230 креатинин, което говореше, че има някакво бъбречно и след като уринира кръв, но така или иначе не ни приеха в нефрология. Оттам започнаха изследванията в пропедевтика. Не можаха да установят каква е вирусната инфекция. Говорим за забавяне от страна на лекарите. За мен не на време поставена диагноза ли? Не, просто с тези показатели трябваше да влезем в нефрология, защото звъннаха тогава от спешния кабинет и попитаха и казаха, нали, съобщиха за него, но тъй като нямало свободни легла, го приеха в пропедевтика. И там започнаха изследванията, за да установят каква е вирусната инфекция. През това време бяха много грижливи, обадиха се няколко пъти до нефрология, но тъй като нямаше место, ни смъкнаха чак на 5-ти ден, когато вече креатинина беше стигнал стойности 650.
И още същата вечер, на петия ден, значи вечерта от влизането, ни поставиха, направиха първата хемодиализа. Тогава нямах представа какво значи хемодиализа точно. Като ми обясниха, че след първата хемодиализа може да настъпи бъбреците да ги подпомогнат и че да започнат самостоятелно да работят. И с надеждата нямах представа за какво става въпрос тогава. И така, до днеска бъбреците не проработиха, така или иначе. Започна състоянието много да се влошава. Бяхме стигнали, почти цялата кръвна картина беше срината, той спря да се храни и ставаше все по-зле от ден на ден в болницата. Да. Това е в самото начало, нали? Да. През 2009. Сега как са нещата? Колко често в седмицата трябва да ходиш? Сега посещавам 3 пъти в седмицата по 4 часа хемодиализата. Хемодиализата най-просто казано замества бъбрека. Колко часа? По 4 часа. По 4 часа? Да. По седмица 12 часа. 12 часа. През това време не мога да съм вкъщи, не мога да посещавам пълноценно работа и живота ми се промени. Всичко се срина. Надявам се, че след една успешна трансплантация ще мога да се върна на нормалния живот и както беше. Никога по-рано съм нямал проблеми с бъбреците. Всичко стана за 5 дни. И се надявам да се оправят нещата. Бях се отчаял, но откак започнахме кампанията, толкова много хора ми подадаха ръка, че сега се чувствам малко по-укрилен и искам да използвам ефира и да благодаря на всичките приятели, които им помогнаха до момента. Нямам нищо друго, освен приятелите си и се радвам просто тази подкрепа, която получих, не очаквах. И така. Всъщност инициативата, която са започнали твоите приятели е от съвсем скоро, от 17 декември, нали Да, така? 17 декември. Разкажи ни, Вили, малко повече за инициативата, за кампанията. Ние ще изписваме в момента и ще изписваме дарителските сметки, на които всички хора, които имат желание, могат да дадат това, което наистина могат да си позволят за Вики. Разкажи ни повече за това. Ами аз много се радвам, че до нас, журналистите, достигна информацията за Вики благодарение на негови приятели. Радвам се, че се сприятелихме с него, с неговото семейство и се надявам горещо да можем наистина да му помогнем. Всичко стана благодарение на един наш колега журналист, Георги Александров, който ми се обади, тъй като сме добри колеги и приятели. Той ме помоли да напишем нещо в нашия вестник Народно дело, както и в сайта ни Петел.бг, поне да публикуваме дарителските сметки за Виктор. Впоследствие аз се срещнах с Вики, той дойде на гости в редакцията с неговата майка, много така си поговорихме и много при сърце взехме нещата и така радвам се, че тръгна една кампания. Колко пари до този момент успяхте да съберете? Ами, нека да кажа Около 8000. 8000 от 17 декември. 17 декември до сега. Добре. Още сме в самото начало. Надявам се, че... В самото начало сте и аз стискам палци 120 000 евро. Така звучи някаква колосална сума, но ако се замислим, това са, ако всеки един от 120 000 души даде по 1 евро, 2 лева, би било съвсем постижимо. Кога трябва да се съберат тези пари? Има ли срок? Срок не е твърдо поставен, но колкото по-рано се съберат, толкова е по-добре за него, защото диализата уврежда всички органи. За да стане трансплантация изобщо да се извърши, той трябва да бъде в стабилно състояние. Не вече когато минат 3-4 години, тогава самия организъм никой няма да направи тази трансплантация. Проблемът при нас е, знаем, че ние лежахме в болница Лозенец и аз имах голямото желание и се надявах да стана донор. Но поради здравословни причини мои, комисията реши, че не съм подходяща. И друг вариант всъщност нямаме, защото трупни донори в България почти няма. Трансплантации се извършват, доколкото знам тази година, 2-3 от трупен донор.
И, в рамките на нашата държава. Да, но другите държави не предлагат, нямат трупни донори. Аз искам да кажа, че в България има около 900 човека, които чакат за трансплантация. И повече даже. И повече те са по неофициално обявените и от тях всяка година около 10% отпадат. Точно поради лошо здравословно състояние. И не могат да им бъдат трансплантирани. Да, и оттам нататък няма никакъв изход. А как е всъщност в Европа, как стои този въпрос? Мисля, че спомена, че до 3 години максимум може там да се провежда хемодиализа. В повечето държави... Повечето след 6-ти месец още. След 6-ти месец е... Поне информацията, да, която имаме, ги трансплантират. Докато при нас самата система... При нас какво се случва? Ако няма трупен донор и ако родителите не стават близките, просто... Хората остават единствено да чакат. Но за много хора този момент никога не идва. Аз чаках 2 години и половина, нищо не се случи през тези 2 години и половина и просто няма за кога повече да се чака нещо да се случи. Единственият шанс е да се съберат тези. На какво се надяваше? Да се случи през тези 2 години? Да се появи трупен донор или аз да бъда донор. Най-много това се надявахме. Или държавата да се обади, но за жалост нищо такова не се случи. Подкрепата на държавата в случая, т.е. няма такава, има абдикация на държавата. За здравеопазването знаете какво е, особено проблема с донорството, всички го знаят, тъй като няма трупни донори. Чакащите са много и изпратихме в доста клиники в Европа епикризите и получихме за сега, дай Боже, да получим и други предложения от клиника в Мюнхен, при която се извършва трансплантация при различни кръвни групи. Значи той е кръвна група Б, а баща му е АБ. Отговориха ни, че там извършва такива трансплантации и имат вече опит. Тоест... Затова операцията е там, не може да се извърши тук, защото тук не се извършва такава операция, при различни кръвни групи. Надяваме се всичко да се осъществи. Сигурна съм, името ти е Виктор Победа. Сигурна съм, че и си върнал вярата, което наистина е много важно. Вярваш ли си всъщност? Вярваш съм. Аз не случайно споменах, че го правим това точно след Рождество Христово, когато всеки един от нас малко или много си спомня за примера на Исус. Какъв ти е личният призив? В смисъл, в случая не от тебе идва инициативата идва от твоите близки и то сигурно е нормално да е така. Но как ти усещаш нещата? Би искал да се оправя най-вече за да си върне живота това, което беше. Просто когато се разболее човек, попада в един съвсем друг свят, всички приятели, всичко остава малко на по-страничен план. Оставайте само единствено да ходиш на диализа и да се надяваш да оздравеш. Искам да си върна нормалния живот и най-вече искам да съм близо до дъщеря ми. Понеже още е много малка и ако нещо се случи в мене в момента, просто няма да ме запомня. Велизаря на 4,5, нали? Да. Сега ми предстоят най-хубавите години, онези, в които ще можете да играете навън и наистина стискам палци всичко да... Аз съм сигурна всъщност, че това ще се случи, защото когато човек е оптимист, когато вярва и когато се бори, нещата се случват. В тази връзка може ли аз да се намеся, за да обясня какво събитие се случи през последните дни, за което съм много радостна. Пак благодарение на наши колеги и негови приятели успяхме да организираме един благотворителен концерт, който ще се състои тази вечер от 18 часа в концертна зала Бах на Евангелска методистка църква. Там ще звучи музика от всички жанрове. И моята радост е, че Виктор ще може да почувства тази любов, която му е нужна, защото знаем, че болестите идват тогава, когато човек някак си е забравил за любовта, която заслужава, и аз искам точно това да му напомням, колко много той е обичан и колко много хора мислят за него. Затова благодаря на всички участници, които се съгласиха
да пеят и да свирят в този концерт. Кои са те? Кажи ги, защото реално в момента концерта тече по време на предаването. Всички тези хора се съгласиха съвсем безвъзмезно да се включат в кампанията. Това са и професионални изпълнители. Първо ще изброя груповите състави. Това са дамски камерен хор при Православен храм Свети Атанасий във Варна, танцов състав при Арменско дружество Варна, квартет Гостанян, едни млади хора, музиканти, също така музиканти от Евангелска методистка църква, църквата Домакин. Също имахме желание и от Евангелска баптистка църква да се включат участници. Нека това не притеснява никого, защото протестанството, евангелството, това е един от клоновете на християнството, така че това не е нито секта, както някои си мислят. Това е просто християнски клон, където... Не, в случая мисля, че няма значение кой няма значение. Каузата е важна. Пред каузата всички сме равни. Абсолютно. Обединихме се. Участват още индивидуални изпълнители, оперният певец Арсений Арсов, органистката Мариана Григорова, Анета Василева ще ни поднесе стихове, поетеса е, и Лили Цветкова, народната певица при сърце взе идеята, също така нейната дъщеря Невяна Цветкова, която е известна в поп жанра. Това са изпълнители от всички жанрове, които пожелаха наистина благотворително да пеят, да свирят и да рецитират за Виктор. Искаш ли нещо да кажеш? Аз искам само да вметна, че навърх Коледа мои приятели от турски произход ми оказаха своята помощ и сега това, което се случва като православен християнин, просто се радвам и искам да кажа, че това е най-важното в цялата работа. Всъщност пред идеята всички сме равни. Точно така. Да. Произхода, религиозната... Че хора от най-различен произход ми подадаха ръка и ми повярваха. Как те кара да се чувстваш това? Щастлив. Щастлив, нали? Да. Защото аз съм сигурна, че когато толкова много хора насочат позитивната си енергия към това, то ще се случи по най-добрия начин. Поне силно вярвам в това. Надяваме се. Така, helpforvictor.com е твоя сайт, нали? Там зрителите ни ще могат да получат по-подробна информация за всичко свързано с теб и за това как върви цялата кампания. Още нещо, кажете, пожелайте си, помечтайте си. Аз също искам да благодаря на целия екип, на всички лекари от хемодиализата, защото наистина са много добри като специалисти и като хора, правят всичко възможно те да се чувстват добре, макар и с остарялата техника и с недобрите консумативи. Да, за съжаление, нашите лекари много често критикувани, са изправени всички пред ужасните условия да работят с много остаряла техника и наистина нямат възможност да си вършат работата. Така е. Правят всичко възможно, винаги са всеотдайни, разчитаме на тях, но все пак техниката е много важна. Диализаторите, които почистват кръвта, трябва да бъдат... Желанието е да бъдат по-хубави. Така че... Диализаторите, т.е. говорим, че не са качествени... В смисъл не са от най-добрите. Неговия живот и живота на всички, които са на хемодиализа, зависи от това как се извършва самата хемодиализа. Ако е качествено чистенето и възможността да живеят по-дълго е по-голяма. За сега се налага купуваме диализатори, купуваме диализатори, защото искаме да е по-стабилен и да може да бъде сравнително здрав, докато се осъществи тази трансплантация. Дай Боже всичко да се осъществи, нали, това, което... И се надявам но може би ще има и други оферти, защото знам, че не само в Германия се извършва тази трансплантация. Но там ще се случи по най-добрия начин, нали така? Да. Затова борбата е за там. И там е единствената реална оферта за сега. Няма просто офертата е съвсем... Добре, обявяваме сега рекламен блок, след което ще продължим да си говорим. Продължаваме с моите гости да си говорим тази вечер за Виктор и за животоспасяващата операция, от която той има нужда да се проведе в немска клиника. 120 000 евро, дами и господа, са парите, които ще дадат надежда на
Виктор и на неговото семейство. Тази сума наистина изглежда колосална, много са тези пари, но пък всъщност аз вярвам, че хората, ако дадат по 1-2 левчета и ако тази ваша кауза стигне до много от тях, наистина ще се случат нещата. Вики, прочетох един твой разказ в интернет за нощните хора. Разкажи повече за тях. Това не е по-скоро разказ, колкото просто исках да опиша една от нощите ми на хемодиализата. За жалост, това е просто само един от дните. Имал съм още много такива дни. Исках да опиша нещата през моите очи, как аз видях събитията, как видях историята, какво се случи тогава. Просто тия хора са забравени там. Забравени от кого? Не от обществото, натикани са на края на града. И това е тъжно в цялата история. Ти каза, че преди да ти се случи това, никога не си се замислял за живота на тези хора. Болницата реално 10 минути път от твоя дом, нали така? Да, живея много близко до болницата. Беше доста странно да наблюдаваш собствения си дом от другата страна. И го приех в първите дни като един тип наказание, че нещо съм грешил в воденето на живот до сега. Защо? Какво? Защо въобще? Защо мислиш, че си сгрешил в нещо? По принцип, когато се случва нещо такова, значи някой иска да ти каже нещо. Че си живял неправилно или че си правил нещо не както трябва. И доста промених мирогледа си от това, което бях от тогава. Какво се случи вътре в теб? Какво промени? Осмислих всичко до сега, какво съм постигнал, какво искам да постигна, какво трябва да направя. И установих, че съм направил много малко от това, което се очаква да направя до сега. И се надявам на втори шанс. Сигурна съм, че ще го имаш. Просто винаги по Коледа се случват чудеса. Така че пожелавам ви на всички вас наистина да се случи най-доброто. Не искам да завършваме песимистично този разговор. Напротив, виждам надежда в очите на Виктор. Той сам каза, ти сам каза всъщност, че в един момент си се отчаял, но сега, след като си видял колко много хора откликват, много вярваш. Пожелайте си нещо като край на разговора ни и може би приветствие, всъщност апел към нашите зрители. Аз искам да си пожелая не само аз да се оправя, но и всички тия хора. Това са още много хора и техните близки. Просто да се направи нещо и да се измисли да се промени закона, както трябва за трансплантациите или нещо. Просто да се направи това, което е в момента си един геноцид. И в личен план си преживявам да съм дъщеря. Това е, което искам. Нищо повече. Марина? Аз също се надявам всичко да мине добре. Благодаря на всички, които се откликнаха на апела. И се надявам тази операция да се осъществи и всичко останало да бъде добре. Да се даде на място. Да се даде на място, както беше до сега, защото това нещо никой не е застрахован, за съжаление, че не може да се случи на всеки един от нас. Просто човек не осъзнава, докато е здрав, какво нещо е здравето, нали? Докато не го загуби. Тогава се сблъскваш с трудностите, с ежедневието, също. Вили? Аз пожелавам на всички винаги да бъдем с отворени сърца, винаги да си подаваме ръка и да си даваме любов, защото пред живота и пред съдбата всички сме равни. Благодаря ви за това участие. Стискам палци. Кредит на доверие. Всъщност виждате, уважаеми зрители, изписани дарителските сметки за Виктор на сайта му www.helpforvictor.com. Също можете да получите информация и да се присъедините към тази инициатива. Във Фейсбук има страница за Виктор.
Така че пътищата са ясни, пътищата са много, остава да отворим сърцата си и да помогнем по чисто човешки. Благодаря ви за това, че бяхте с нас тази вечер. Приятна и спокойна вечер от Кредитно доверие.